Здравейте и добре дошли в рубриката Клюки за световното. Motorola е официален смартфон партньор на световното, така че ни предстоят супер готини моменти. Ето и няколко интересни факта. Номер 1. Най-възрастният участник на световното ще бъде Крейг Гордън, а най-младият Хилберто Мора. Номер 2. От последните 3 световни първенства, 22 души, т.е. 22 световни шампиона се завръщат отново на терена. И като продължаваме с това число, 22 души са под 20 години. 449 клуба от 71 страни са представени на световното. А сега, ето и малко новости. Ще има 5 секунди за изпълнение на тъч, в противен случай топката директно отива при съперника. Смяна на играчи става за 10 секунди, в противен случай остават само 10 играча на терен, а този, който ще влезе, трябва да изчака цяла 1 минута. Двойно докосване при дуспа. Ударът просто се изпълнява отново. Закриване на устата по време на разговор с съдия или съперник. Директен червен картон. А вие не забравяйте да коментирате за кого ще викате на световното първенство и разбира се да ни последвате, за да не пропускате никакви клюки, които сме ви подготвили, а те са супер интересни, така че цъкайте ей тук.